кажеш, честита баба Цуцулама. Ма стига вече си честитил такива работи. Стига честита баба, честита баба. Тогава честит ден на детето. Сега не е ден на детето. Тогава честит ден на кюфтето. Вече не мога да те търпя такива работи да приказваш. Не приказвам каквото знам сега. Няма тогава да казваш сега. Тук виждаш ли какво е това? Не виждам, това е една стая, една къща. Да, защото тук сега ще има едни... знам ли, това е приказка. Да, приказка. Ти знаеш ли приказки? Как да не знам, аз знам за трите кръстенца и вълка. Тогава... Трите прасенца. Знам и за спящата краставица. Спящата красавица, бе. Тогава ще кажа за Снежанка и 7-те прасета. Снежанка и 7-те чучета поправят те децата. Стига си казвал грешните приказки вече. Добре тогава. Тогава какво? Тогава да започва съвсем друга приказка. Каква беше? Чакай да мисля. Нищо не измислих. Аз я знам. Следва приказката за Хензел и Гретел. Тя започва така. Знам, имало едно време един баба и една дядо. Съвсем не започва така. Как тогава? Пак ли се обърках? Пак се обърка, няма повече ти да говориш. Аз ще кажа, ще започва приказката за Хензел и Гретел и това е. И сега, ако искаш да си тръгваме. Да си тръгваме. Да си тръгваме, не. Ама не сме се поклонили, може да ни ръкопляскат.